Здравейте, приятели, и добре дошли в моя канал. Аз съм Радина Езекиева. Здравейте! Днес съм тук с част от момичетата от голямата формация от Bunny Singers. Това е Лаура. Здравейте! Това е Ева. Здравейте! И това е Алесия. Днес сме се събрали, защото ще направя моето предизвикателство към тях и ще направим какво? Какво ще направим? Да, те наистина все още не знаят какво. Ще направим предизвикателство да видим кой ме познава по-добре. За тази цел съм взела бомбоните Бин Базъл и който сгреши ще трябва да избере от тях и ще изеде един от тези бомбони. Възможностите са мизикави, сопол, песеня са усилене, скункс, разварено яйце, покусена трева, умряла риба, кисело мляко, кучешка храна и последното е погръщено. Сега ще видим наистина кой ме познава по-добре. Разбира се, те са различни цветове и всеки има двойник, който е хубав и който има късмет, може да оцели хубаво. Ако всички напишат верен отговор, аз ще ям от тези бомбони. Не мисля, че някой ще познае, всички ще познаят какво е. Ето. Така. Няма да гледате сега, няма да преписвате. Започваме с първия въпрос и той е... Кой е любимият ми цвят? Нека хората, които ме познават и те да играят с нас и да видим кой ще познае повече възможни отговори. И ми напишете това в коментари. Айде, едно, две, три. Розов, розов, розов. Добре. Отговорът е розов и син. Тоест, аз ще трябва да ям сега. Да. О, майко. Сега на мен се пада честта да пробвам първо тези бомбони. Имаме помощници и нашите чашки, защото може да се наложа и да плюя. Ето това избирам, ето това. Това може да е повръщано или праскова. Моля ти се да е праскова. Още сега, ако започвам с повръщано, не знам. Харесвам. Което мразя. Като вкусове.
много не, изобщо не го харесвам. Още от малка много го мразя. Ай, едно, две, три. Карамел, гъби, карамел! Добре, отговорът е... Еми. Карамел и Боб. Много мразя карамел. Тя е лава, не харесвам. Но... много мразя карамел. Я ще видим какво ще е. Дали ще го познаеш? И ти си, какво се услушваш? Зелинчко. Какво е? Тука ти лончо. Сладичко ли? Вкиснало мляко или кокос? Бе, не е кокос. Не? О, вкиснало мляко ли? Любимото ми животно. Готови ли сте? Много сте бързи. Едно, ще нещо друго. Две, три. Какво си написала ти? Слон и куче, куче, куче. Куче. Другото ми животно е куче и маймуна. Слон. Обичам да колекционирам слончета. Има, като бях по-маничка, има голяма колекция от слончета и наистина много обичам. И това ми беше наистина любимо животно, но маймуна. Исках от много малка да имам маймунка. Имаш три. Но да, сега имам три и повече. Така, сега. Моля те да си нещо по-посена трябва. Не е гадно. Не, това е приятно. Да. От какво ме е страх? Змии? Паяци, тебърки? Чайки! Ме е страх от чайки. Еми, в морската да. Отговорът е от змии. Стига ли? Не много ме е страх от змии и имам фобия от тях и когато сме някъде около трева. Ема, не се седи. Когато сме около трева. Чувам така как шумоли нещо и се представям, че някоя змия ще излезе и много ме е страх. Да! Самичка. О, да няма змии. Само да забележите, те са всичките с... Аз съм с сандалки. Ако дойде змия, ще ми ухаби краката. Айде, давай си. Дай се затвори очи, да идете да гледат. Чакай, чакай, затвори си очи. Къде? Тук. Избери едно. Това какво може? Добре, какво е? Наръс може да е развалено мляко или кокос, а на Ева... Развалено мляко ли? Повръщане ли просто? Развалено мляко ли? Какво да? Повръщам. Сладичко е. Не значи, може да е сладко. Кокос? Не. Това е мляко такова, развалено. На колко години съм започнала да пея? Те изчерпват динозаври. А вие знаете ли отговора? Да. Седем, седем, пет. И отговорът е... На седем години! Чайк си! Черно. Не сме го яли. Скункс! Или сладък корен. Искам да е скункс. Какво е? Да. Има е сладък корен. Сладък корен. Така, къде съм живяла и колко дълго? Айде да видим сега първо къде съм. София 4, Виена 3, Варна 21. И ставаш на колко години си? Виена 4, Виена 4. Първият отговор е... 5 години в София и 3 години в Виена. Йее! Най-накрая Алесия ще яде бомони! Всички ли да? Сега твоите очи ще яде. Да, не. Ама тя за първи път. Искам да е гадно. Боже да е. Давай, пробай, че ти тема ще осъзнаеш. Ага, свинши, кога е моя. Какво, гадно ли? Да. Плесеня съм усилене! Не се няса усилене. Това е много гадно. Какво е ти, какво цяло?
О, о! Майко! Я ми дърни! Още ми го бях задъвала. Какво е дещи? Не знам. Дракнув дък. Какво съм завършила? Чакай, ева не ли нищо не пиша. Ми не пиша, не знам. Давай, първо, искам да видите първо Ева. Музика! Музика! Ярно е все пак, но... Давай, музикално училище, оперно пеене, Гена. И така? Ама музикално училище Варна и в София не знам какво. Така, завършила съм магистратура, класическо пеене в София. Мария музика. Ето го прецеди. Не е музик точно, да си спрезал ти. Казвам музика. Ама познах музикално училище. Ама музикално. Ето да. Може да е косена трева или лайн, или може да е супол или сочна круша. Ама това е да трябва да преди стреса тревата. Ти? Аз не видях това да си. Кафява. О, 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 о. Кафява, звучиш какво? Аз не го знам. Пусна на лога. Какво е това? Не знам. Какъв цвят беше? Оранжево ми. Оранжево? Не, другото не. Той? Повръщам. Да. Това е последния въпрос. И той е... На кого съм кръстена? Аз ли? Да. Редезионна превъдеща родина. Или беше ти на баба си? На водещата редезионна някакво. Така. Аз познах това. Действителност. Аз познах това. Действителност съм кръстена на двете си баби. Защото и те са с Р, но... съм кръстена на водещата Радина Червенкова. Моят баща, когато е бил по-млад, е слушал много радио и е гледал много телевизия и много е харесал името Радина Червенкова и някакси съдба стана и аз водеща. Сега ще трябва да ям. Като за последно сега ще ям е това, такова да сме яли. Да. Мирисливи чорапи. Или тики фрути. Мирисливи чорапи. Ти ти ме разумя. Сега пак ще... О, май скукс. Аз съм кръв. Виж. О, мирише на зоологическата градина. На зоологическата градина на... Какво е? Ами това на корена. Или кънки или другото. О май гад. О, в зоологическата градина, дето мирише на лисиците, виж. Плесеня са усилия. Трябва, ти яде най-малко. Да. Аз начала, че ме познава и... Пиче. Да, това е нашия печеливш. Ева, разбирам, да. Най-гадна е кучешка храна. Не, не? Какво беше? Пак е повръщано. Айде, последно. И да някой ще има още едно. Бонус. Някой да е лапне. Ай, две. Да. Защото си победител, получаваш две. За победителите, те получават две наведнъж. Искам две много гадни. Ай, ето искам. Искам контраст, искам черно и бяло. Не е черно, черно може да е хубаво. Ето това. И това. Ти всички. Това е хубаво. Яйце? Ваше! Ти вече който ми се пада в кисно мляко. Това е шоколад, бе? Шоколадов колик. Абонирайте се за канала. Друго, харесайте видеото. Натиснете камбанката. И оставете коментар. Задължително. И ми напишете колко верни отговора имахте. Да видим кой ли се ме познава по-добре. Мисля, не си. Скоро, скъпи приятели, аз съм Радина Езекиева и ви благодаря.